От кога не сме се виждали? Да, най-накрая. Искаш ли по едно кафе да направя? Да, направи ми, да. Да, айде. Нов диван. Диван Армони. Диван от мебели идея. Диван с отстъпка. Нов диван. Голям. Много голям диван. Захарче? Не, благодаря. Айде без захар, заповядай. Благодаря. И как си ти? Добре. Колко хубаво си прекарахме. Леле, от кога си търся точно такъв диван? Голям, с ракова, с функция сън и е намален с 15% до края на месеца. Не, направо го поръчвам. Диван Армони. Той е с размер 320 на 220 см и е създаден за сън без разтягане, като две ъглови легла. Има удобна облегалка на лежанката, две големи ракли за съхранение, сваляеми калъфи, както на седалките, така и на облегалните и декоративни възглавници. Високо еластичен пенополиуретан в седалната част за мекота и удобство. Ела в Мебели Идея, за да видиш диван Армони на живо. Побързай! Дивани серия Идея са намалени с 15% отстъпка.